Как да различим мухъл от мокро петно на стена? И двете са по-тъмни от стената. Често се появява първо мокрото петно, след това мухъла, защото мухъла обича мокро. Но мокрото е хомогенно, еднакво мокро навсякъде, еднакво тъмно, нали, освен по ръбчето, където става по-сухо. А мухъл, ако се загледате отблизо, си личи как има структура. Той е едни тънички нишки от жив организъм. Почти винаги тези нишки отначало са бели и стават цветни едва когато почнат да се размножават, когато почнат да правят спори. Спорите са нещото, което е цветно най-често. Та по това можем да го познаем. По това, че има структура. Ако погледнем наблизо или ако очите ни не са достатъчно добри, може би под лупа, но си личи структурата от тези нишки, наричат се хифи. Най-често мухалите, които съм забелязвал лично в България, са черни, зелени. Не съм виждал жълт, но доколкото помня, това е най-опасният мухъл за дом, защото може да почне да се развива в белите дробове на човек. Този човек да разбере след доста години, че има проблем и да трябва хирургическа намеса, рязане на парче от бял дроб, което е опасно.